Защо толкова много продават в края на годината? Нали? Сега сме декември месец и а очевидно има продажби. Ако нали? нямаш продажби, цената на биткоин вече ще 100 000. Нали? Ама не. Ами защото имаме лош сел. Правил. И то започва да влиза в сила в крипто от 2022 година. И много в момента искат да заключат загуби. Преди това нещо да влезе в ефект. Правилото за лош сел. И тук има един. 60 секунден клип, който обяснява какво е лош сел. И обяснява, че това, което можеш да имаш е акции, бонци и така нататък. И им падат акциите, а, цените. Нали? Купил с нещо и им е паднал цената. И това, което ти правиш е, продаваш го и го купуваш веднага обратно. Нали? Защо? Защото можеш да кажеш, аз го купих тук, продал го тук, имам загуба, съответно дължа никакви данъци и след това купувам тук и не го пипам. Обаче проблема е следния, че когато влиза в закон е този лош сел рул, който ни ти дава правото да продадеш и да купиш обратно нещо, просто като заключиш нали, цената. И да така си кажеш, оп, не дължи никакви данъци. Защото ако, his... ако си купил някакви а, акции, те им е вдигнала цената, и си купил криптовалути, им е паднала цената, това, което можеш да направиш е продаж на печалба акциите, продаж на загуба криптовалутите, и тъй като се неутрализират, не дължиш никакви данъци. Обаче ти акциите нарочно си ги продал, защото наистина ти ги продадеш, а криптовът си ги продал само временно, колкото да заключиш разликата в цената. Купил биткоин 60к, продал го на 30к, 50% загуба, че кола направя, съм виновен. Обаче, като продадеш, веднага купуваш обратното, нали? И следващия момент, ти пак си имаш биткоина, обаче си реализирал загубата и не дължиш никакви данъци. Избутваш ги за по-напред тия данъци. Избутваш ги да ги яде инфлацията. Нали? Щото едно е да платиш днеска, друго е да го платиш след 10, след 20, след 30 години. Нали? И съответно, това, което правите, е лош сел, а, а, се нарича това нещо. И има закон, който казва, че веднъж като продадеш, да гледат един месец по-рано, един месец по-късно, ко си правил, за да не да, да можеш да правиш тази макирия. И този закон Виза от 2022 година в сила.